Здравейте и добре дошли в днешното видео. Днес ще си говорим за това как да рекламирате своя OnlyFans профил в платформата Threads. В момента платформата Threads е една от най-актуалните социални мрежи. Защо? Защото в момента платформата се развива с страшно бърз моментум, много е актуална, създадена е през 2024 година и привлича много потребители от цял свят, даже и сега. Threads е нещо като Twitter, но на стероиди. По-бърза, по-интуитивна платформа, по-нова, по-добра. Платформата Threads е пряко свързана с вашия Instagram акаунт, което означава, като сте във вашия Instagram акаунт, цъкате на менюто, цъкате Threads и бам! Вече сте Threads потребител. Платформата ви дава възможност да публикувате кратки текстове, постове, снимки и видеоматериал. Нека видим обаче как ще ни помогне платформата Threads да развиете вашия OnlyFans профил. Първото нещо, което трябва да направите е да изберете хубаво потребителско име на платформата. Хубаво е или вашето собствено име да е в съответното име на платформата, или нещо свързано с вашия OnlyFans профил да присъства в потребителското име на платформата Threads, за да бъдете по-разпознаваеми. Също така, много важно е да изберете хубава профилна снимка на платформата, привлекателна снимка, на която изглеждате добре. Много важен елемент е и биото, описанието ви. В биото си е хубаво да сложите Linktree или Beacons Link, където всъщност хората като цъкнат ще видят вашия OnlyFans профил. Но, тук е нещо много важно, в първите 48 часа не слагайте никакъв external линк в профила си в Threads, защото платформата може да флагне или да блокира профила ви, за това, че се опитвате да изкарвате потребители от Threads извън платформата, чрез този екстернал линк. Тоест, не слагайте OnlyFans линка си в първите 48 часа в биото. Хора, честито, вече имате своя Threads профил, минали са 48 часа и може да сложите също вашия OnlyFans профил в Linktree линка, който ще ви е в биото. Сега чакаме клиентите да дойдат за OnlyFans, но как ще стане това? Парите не валят от небето и това е нещо много важно, което трябва да запомните. За да ви успокоява лукса, сега ще пристъпим към маркетинг частта и ще ви покажа как всъщност да генерираме тези OnlyFans клиенти. Сега, нека поговорим за първата стратегия за привличане на потенциални OnlyFans клиенти от платформата Threads. Първата стратегия е свързана с коментарите. Ако сте момиче, абонирайте се в Threads главно за страници с мъжка аудитория. Примери за това са страници за коли, страници за политика, страници за спорт, футбол. Ако сте момче, обратното. Много важно, като се абонирате, натиснете камбанката, за да получавате нотификации всеки път, когато от страницата се създава някакъв пост. Всичко е до точността и креативността в тази стратегия. Когато получите известие от известна страница в Threads, като например футболният отбор Манчестър Юнайтед е постнал пост за спечелването на Шампионска лига. Бъдете подготвени. Бъдете едни от първите, които коментират. Направете си снимка с шапка, шал или някакъв атрибут на отбора Манчестър Юнайтед. И разбира се, снимката може да подсказва, че имате OnlyFans, но е много важно да сте едни от първите, които коментират. Новини в световен мащаб, като тази например, могат да ви донесат огромна популярност. И такива има всеки ден. Бъдете креативни и на време. Коментирайте под постове в Threads, които не са по-стари от 48 часа. Не забравяйте, най-важното правило, когато коментирате, е правилото FRC. Коментарът ви трябва да е funny, relatable или controversial. Много важно, избягайте коментари, като например гола съм и чакам някой да ме на такова, нали? Избягайте такива коментари. По-скоро накарайте хората да се усмихнат или да се замислят над тематиката, над която пишете. Гледайте коментара ви да е свързан с тематиката на пост или да е забавен. Много важно при тази стратегия е да коментирате колкото се може повече през деня. Тоест, напишете 4 коментара, след това починете за час, след това пак станете, напишете 4 коментара, след това пак починете 1 час. Трябва да има такива прозорци между коментарите и това го правите през целия ден. Колкото се може повече коментари пишете, за да достигнете до колкото се може повече хора и колкото се може по-голяма аудитория. Чрез тази стратегия, чрез коментиране под трендинг постове в Threads, чрез постоянство и креативност, чрез много прекарано време в коментиране, можете да достигнете до широка аудитория. Това е тайната съставка – постоянство и креативност за постигане на оптимални резултати и възможно най-много потенциални OnlyFans клиенти в Threads. Нека сега преминем към втората стратегия за изграждане на база от последователи в Threads,
а именно чрез постване на съдържание. Тайната тук е да видите кое най-добре работи за вас. Тествайте различни типове медиа, като снимки, видеа, няколко снимки в един пост, карусел и вижте чрез кой тип контент получавате най-голяма ангажираност към вашите постове. Примери за различен тип контент са, да кажем, снимка в клин в фитнеса, като тази, или клип как се разтягате в фитнеса или клякате, като този, или снимка в секси пижама, като тази. Експериментирайте и открийте какъв точно тип контент работи за вас, какви точно снимки или видеа и правете от тях повече. Създавайте съдържание, което е автентично и отразява вашата индивидуалност. Хората обичат да следват профили, които предлагат нещо истинско, нещо уникално, защото всеки може да достигне нецензурирано съдържание за броени секунди в интернет. Потенциалните ви OnlyFans клиенти ще платят вашия абонамент не защото искат да гледат голи снимки, защото искат да видят вашите голи снимки. На тях им харесва контента, който поствате в социалните мрежи, съдържанието, което правите. Това, че сте естествени и уникални. Това ще спечели вашите потенциални OnlyFans клиенти. И само това. Като обобщение за стратегията за постване на контент на платформата на Threads, ще кажа следното. Поствайте по 3-4 пъти на ден и много важно, гледайте какво работи за вас и поствайте само такъв контент. Гледайте какъв тип контент събира най-голяма аудитория и поствайте само такъв контент. И не забравяйте, репостването на контента работи в Threads. Видео, което е събрало много добър енгейджмент, много лайкове и много коментари, след 2 дена може да го репостнете пак и да събере също толкова добър енгейджмент. И много важно, репоствайте видеята и снимките, които ви събират много добър енгейджмент през седмицата няколко пъти. Тази стратегия работи за Threads и с тази стратегия съм виждал OnlyFans креатори да достигат до стотици хиляди реакции и това са много потенциални клиенти за OnlyFans. Тоест, днеска поствате едно видео, виждате, че им получавате много добър енгейджмент, много лайкове и много коментари, след 2 дена може да репостнете същото видео и то да събере пак такъв хубав енгейджмент. По този начин увеличавате базата си от последователи и тази стратегия с репостване на контент работи в Threads. Правете го. Също така, контент от типа на забавни моменти от ежедневието и провокативни въпроси или любовни кратки истории също могат да вършат много добра работа за събиране на потенциални последователи. И накрая, ако искате да оптимизирате този маркетинг модел на OnlyFans в Threads, ще ви трябва повече от един профил. Практикувайте и двете стратегии за набиране на фолуинг, чрез ежедневно постване на коментари и ежедневно постване на съдържание. Това ще ви докара възможно най-много енгейджмент към вашите постове и коментари и възможно най-много OnlyFans клиенти. За последно искам да кажа, че Threads не подкрепя нецензурирания контент на платформата. Голи снимки ако качвате, профилът ще бъде блокиран и изтрит, така че по-добре не го правете. OnlyFans креатори, благодаря ви, че гледахте. Това беше всичко от мен за днес. Ако имате въпроси по темата на днешното видео, контактите са ми в описанието. Пожелавам ви възможно най-много успех с вашите OnlyFans профили и до нови срещи!